И здравейте, приятели, аз съм Раков Гейминг и намерих една страхотна игра, поне за мене, в Steam, която все още е демо версия. И ако наистина ми хареса, няма да имам търпение да излезе, за да я разцъкам. Може би заедно с вас. А това е играта Final Outpost, където ние менеджираме някакъв вид оцелели. Не съм много запознат с нея. Гледах едно клипче в YouTube. Гледах едно клипче в YouTube на нея. Но не знам много горе. Знам долу горе нещата, не знам изцяло играта. Не съм я гледал, нали, толкова много, че да я знам. Имаме някакво клипче. Ще го изгледаме, разбира се. Красавец! Ау, красавец! Ти ще кажеш, от някой аниме са излезли, бе. BMW-то замина. Аз на BMW го правя, тъй като гледам. Така, sometime later. Тя отдолу се вижда играта бета 2.01. И да видим сега. Основното, което гледах в YouTube на играта е именно туториала, бих казал, на самата игра, който го беше започнал един чужд ютубър, не е българин. Но поне играта си има реално туториал, който се разбира. Така, Your Demo Outpost. Така. Може да играем само до първата зима. Добре. Така, добре. Добре. Колко бързо да мина. 4 дена до някаква атака. И тук можем да строим така. За сигурност, поне това, с което видях, е, че ще започна с капацитета за храна и само да не иска да крафтва някои неща, защото нямам ресурси. Така, някак си менеджираше хората, не знам как. 200 дърво ни трябва. Така. Да, ето ме интересуваше. Нещо се разкирах. Това ме интересуваше точно професиите, къде цъкнах ясно. Имаме 4 от 5. Добре. Ще искам още един лъмбърджак. Но за лъмбърджак ми трябва... Как са крафтат инструменти? Опа, не бе, чакай. Тук. Ще ми трябва брадва. Добре, бе, бате. Така. Така. Ще ми трябва брадва. За да мога да добивам повече дърва и да апгрейднем аутпоста на второ ниво, защото там ни отключват други неща. Като повече хора... Нали, не повече хора, момци. 8 нива има. Така се експандва. Да позабързаме малко. Така, това не са явно, това е като менеджерски прозорец. Виждаме хората. Колко губим на час храна. И така, дървета 90.
Изглежда много интересна играта, мен има кефи. Ще минем направо на най-високата скорост, за да преминем първата нощ. Имаме само една стена, ами ако дойде отзаде зомбито, какво правим? Определено ще ни трябват повече защитници, тъй като гледам. Така... Определено ще ни трябват повече защитници, защото... Всъщност аз имам 2 за храна ли построих, а за дърва? Че съм интелигентен, нищо. Капацитета ни сега за дърво е точно 200, колкото да го дигнем. Нищо, храната е важна, по принцип. Находен убива по един елен или ко? Защото май бяха 15 на 15, а сега са 14 на 15. Така... Имаме повече хора. Реално. Малко да оправя звука, че ми сякаш нисък. Така мисля, че е по-добре. Да може и вие да го чувате. Нещо гърми и трещи, бомба. Така, пускаме бързата процедура. Мисля, че на втория ден му дойдоха при него хора и аз там спрях да го гледам вече. Защото вали. Обаче не пише какъв ден сме, няма карти. Така. Те е по-скоро в Twitch ще ни трябват, може би. В пълната версия на играта, но... Това не означава, че трябва да го пренесем. Оп, ето, новите хора. 3 нови. Това е чудесно. Сега. Трябва да им дам... Така, искам още един хънтър и още един лъмбърджак. И още един защитник, може би. 2, трети лъмбърджак и така. Смятам, че с храната все още ще се справим. Но ни трябва място за увеличаване на 600 дърво, за увеличаване на нивото на лагера. Първо ще апгрейд на това. И тогава ще започна с конструкцията на нови. Още 2. Капацитета ни в момента е 500. Тъма като ги дигнем тези с по едно ниво и ще стане. Ще трябва да апгрейднем и workshop-а. Защото май workshop-а ни дава нови такова. Нови... Добре, стената ни е добре. Нови професии, които да са. Миньори, имаше фермери, които фермери ще ни трябва най-вероятно задължително. Така че... Малко и най-дия по-тихо, че на мен гърми в слушалките. Така мисля, че вече е перфектно. Така... Някакви нови хора няма ли да дойдат? Ние имаме ли място реално? Имаме още 2 места. Можем да строим вече палатки, което дава 5 капацитет, нали? Капацитет 5. Те падат елените, размножават се, то е добре. Още един ден и 4 часа до нещо, докато нещо ще се случи. Не знам какво е, но нещо ще се случи. Няма, викам, ще я този път, ама явно така стане 8 часа и се приберат. Толкова се мапа, мап нямаме, имаме... Така... Някакви неща, не ги знам какви са.
Настройки, да. Не е нещо, нямаме нищо ново особено. Но ако толкова бързо се развиваме, то означава, че скоро 1500 дърво. Как да такова? Ето с храната се справяме чудесно. Капацитетът ни за храна в момента е 15. Ние губим 0,6 на час. То е добре. Можем да го апгрейдим. Оп! Не. Ще го разваля. Така, сега ни трябваше 600 дърво, мисля, че да съберем точно така. Обаче и капацитета ни за това се пълни. Ето, той е пълно даже, така че този господин... Тези двамата ще станат лъмбърджакове, само да им направим по едни инструменти. Да можем по максимално бързо да дигнем ниво на търет на бейса. Добре. И сега става нещо, обаче не знам какво. И това ме притеснява. Да изкараме трети, звикам за всеки случай, че... Китайците дойдоха. Tu искай какво става, вече. А тази стена как се поправя реално погледнато? Защото ние сме на 300 вече. На половината и живот сме. Спечелихме една звезда. Така. Тази звезда се ползва за някакви неща. Това е репер. Така. Това е мисля, че по-добро между другото. Той видях, че го дават по 2 на лъмбърджака, но... Оп, имаме нови оцелели, които искат да се присъединят. Много хрум. Изчакай малко, бричет. Ей, сега дигаме. Двама хънтър. Той си тръгна, момчето. Няма да начака нас. След... След колко сега? 15, така. Като капацитет имаме 750, за следващото ни трябва и... Ето, някакви професии отключваме. Реално погледнато, значи трябва да дигнем workshop-а най-вероятно. Обаче мисля, че двама хънтъри вече почват да ни идват малко. Определено. Лъмбърджаците 5 е добре. Ще крафнем още един лък и един от тези ще го направим хънтъра. Защото имаме 9 храна, а на час губим по 0,1 зим вечерта. Така. Wow, close, така. Добре. Ето как се поправя с ето този. А този му трябва нещо там. Че бързо пада, ама. Стига, бе. Стига, идва ли, бе? Това означава, че ще трябва да дигнем това. По-бързо носете дърво, защото си ебал майката. Хънтър и скавенджер сло още един. 450. Днеска може да приключим първия епизод на играта. Така, сега ни трябва репер. И приключихме с това. Един от лъмбърджаковете да дойде тук. И да почне да поправя оградата, защото... Реално за какво ни трябва? По 20 такова. Имаме и миньор. Явно миньор ще ни трябва скоро. Така. Сега искам да крафна още един нож. Да стана 4. И този тук ще махнем 5, ще сложим 4 и един лъмбърджак за сега. За да пробваме да... Тези зомбитата стават все повече и повече. Ще трябва да махнем... Мисля, че храната ни с двама ще издържи още един такъв, който да търси тако за скавенджер, за да може да сложим още лоркари.
Добре, оцеляхме и тази нощ. Да видим за напред. Оп, има места, бате, идвайте, защото си бал майката. Чуйте да търсите малко метал. Така, мисля, че вече трима един хънтър и 4 лъмбарджака ще ни стигна. О, нямам кой да поправя. Така. Имаме ли да крафнем? 20 нямаме все още. Само един поправя. Оп, айде, не станаха ли 20? Ето, добре. Крафваме още едно и такова, за да можем... Така. Ще крафна още един нож. И петимата лъмбарджакове ще дойдат като кнайфари. Кнайфайтари. Глад, не знам какво ни трябва. Може би следващото ниво. 150, значи трябва да построим и миньорско мина. Така... Лъмбарджаковете. За мината какво ни трябва? 200 дърво. Конструктваме я веднага. И най-вероятно кирка ще ни трябва. Аз хубаво я построиха, но... Те започват да ремонтират оградата, защото ще си мамата. Но на мен ми трябва кирка, така или иначе, така че... Ох, какво направих? Дърво за апгрейд на... Има ресурси, почвайте, как ще няма. Добре, планираме за една кирка. И сега. Слагаме 5 тук, махаме един тук задължително и... С 5 защитника се надяваме да оцелеем и тази нощ. Най-вероятно правя много грешки, като за първо пускане на играта. За вечерта ще ни трябва много ножове, между другото, така че лъмбарджакове нямам. Имам вече 3 и всичко другото 5 да събира. Един хънтър даже по-малко ще сложа. Неже ще ни трябват ножове още двама. Имаме ли място за тях? Какъвто има. Trader Arrivals. Иска пържоли. Да му дам 10 пържоли, за да такова. Не смятам да продавам. За сега и не купувам. Имаме обаче свободни. Обаче ще ми трябва ти хънтър, аз забравих, защото все пак вечерта ще са много от хората ни активни, за да можем да устоим и тая вечер. Така, обаче ни трябва кол. Конструктваме го веднага. И така, сега. Надявам се 9 човека да устоят. С 9 човека да устоим на тази атака. Добре, успяхме, това е чудесно. Още една звезда. Така. Мини на едно. Чай сега първо да си оправя професиите. Миньор, казахме, че имаме 4 лъмбарджака, другото събира метал. Репера ще използваме.
смятам. И това е, следващата ни точка ще трябва да бъде в Damage. А кога идва първата зима ми е много интересно, не мога да разбера. Колко време има примерно до първата зима и така нататък. Имаме 4 дена до следващия. 300 дърва беше. Тук ни трябва кол. А не кола ми, руда. Добре, руда имаме 100. Да започна с още една и след това дърво да започна да събирам. Маля, аз нямам кой да репер... А, не имаме. Че къде са тези, дето поправят? А, оградата ни на максимално ниво. Аз ако бях видял по-рано. Нищо. Имаме 9 защитника, така че да смятам, че лесно ще напробият за сега зомбитата. Единственото, което ме притеснява е, че значи, за цялата вечер трябва да имаме повече от 15 храна, за да сме сигурни, че ще оцелеем. 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6 са... Не, добре. Така, сега. 4 лъмбърджака. Един, който да поправя. И ще ни трябват повече. Още двама лъмбъра. Хънтъри ще ни трябват задължително поне още един, но аз нямам място. Нямам хора, де. Имам двама свободни, така че... Миньор ще ми трябва, за да направим 150 още така. За да вдигнем това 600 дърво и 150 такова. На утрешния ден ще го имаме така или иначе. Обаче сега храната как е? Добре, с храната ще бъдем чудесно. Слагаме 9 защитника отново и вече сме в това, можем да го апгрейднем. Така, не. Какво имаме ново да правим като инструменти? Много интересно. Пусна са някаква музичка, така че намалям играта. Ферма. Това ще ни трябва. Но ни трябва и база ниво 4 за нея. И защо използвах така? Кирка, лопата. Лопатата е за... Това пък какво е? Гларда искам да видя как се вади. Най-вероятно са на 5. Така. Храна. Така, не смятам да отново да купувам или да продавам каквото и да е от него. Кол иска ли? Не, всъщност кол не иска. Радио Тауър. Вау, има някакви много неща. Колко ни е капацитета? 750, 150. Ще ни трябва 300. Загубихме много време току-що, между другото. Много време загубихме. И аз си гледам и си мисля някакви неща. Добре. Както и да е. Тук мисля да слагам край на първия епизод на играта. Ще продължим развитието. Аз директно го продължавам, но вие ще го видите в следващия епизод, който ще излезе най-вероятно след няколко дни. Така че благодаря за вниманието. Аз бях Miracle of Gaming и до нови срещи.